Здравей! Отново си с мен. Аз съм Елиза и днес ще ти покажа как да си направиш бързо, лесно, нискокалорично и много вкусно кремче. Маги, харесва ли ти? Много е вкусно. Много ми харесва. 10 от 10. Препоръчвам го. За целта ще ти бъдат необходими пчелен мед, моя е домашен, ядки пекан, които ще поръсим отгоре, едно пакетче топъл шоколад или какао на прах, каквото имаш вкъщи, и 100 грама от нискомаслената извара, като моята аз закупих от Lidl. Първа стъпка е в блендер или в моят случай кухненски чопър да добавим около 100 грама. Аз ще го направя на око, понеже тази рецепта вече доста често я правя и мога да преценя горе-долу, но добавяме 100 грама от изварата, малко тя е по-гъста. Така, след като сме добавили от изварата, оставяме я на страна, прибираме тук каквото е излязло и добавяме едно пакетче аз си добавям от този топъл шоколад, защото на мен ми е любим. Придава сладост на кремчето и с него, честно казано, става много добре. И накрая за финал ще добавим и малко медец. След като отворихме успешно буркана с мед, добавяме и малко медец, като с него не прекаляваме, защото вече е достатъчно сладко от какаото или в нашия случай топлия шоколад. Аз ще добавя още една последна малка лъжичка. Да, стига толкова. Оставяме на страна, изваждаме лъжичката, като хубаво обираме и от нея, защото сме с чисти ръце. И оставяме мръсната на страна. Закопчаваме това. И сега само блендираме. През това време, докато чакаме, си представяме как сме на плажа, най-добрата си форма и се наслаждаваме на хубавото време. Така, вече сме готови и както виждате, консистенцията е точно като на кремче. Лично на мен, аз нямам търпение да го пробвам и да си го хапна цялото. Ще го сервирам в ето тази чашка, като обираме хубаво това, което е останало по едната част от блендера. Така. Слагаме на страна и сипваме останалото. Порцията не е голяма, но е напълно подходяща за междинно хранене или за лек снак преди тренировка. Като ако ще го хапвате преди тренировка, препоръчвам да добавите и някакъв източник на протеин, защото според мен изварата, тя наистина е източник на протеин, но не е достатъчно. Защото ние, пак казвам, не добавихме много количество, така добавяме с пръсти, така по българската. Ето така, заглаждаме хубаво и отгоре ще поръсим с няколко ядки пекан, които, както разбрахте от предните видеа, ядките са източник на полезни мазнини, които са много важни за жените особено. Ето така, натрушаваме отгоре малко ядки. И нашето бързо кремче е напълно готово. Отново Маги е тук с мен и ще даде своята оценка. Тя няма търпение да опита. Маги, харесва ли ти? Много е вкусно. Много ми харесва. 10 от 10. Препоръчвам го. Ами, тогава запретвайте ръкави и отивайте да си правите кремче. Може да опитате и да напишете долу в коментар дали ви е харесало. Това беше от мен и се надявам да се видим скоро отново. Чао, чао!